Обещаваш ли да служиш на Господа? Да забравиш стария живот. Ще вярваш, че Исус умре да се. Това е свидетели, които ще следят живота ти. Сашо, ще го слушаш, какво ти казва там. Добре. Сега потапянето е назад, нали? По-удобно. Алелуя! Назад се потапям, защото като умрелите хора. И сега по гръб. вече излиза новия човек. Да. Старото премина, всичко стана ново. И сега Святия Дух като гълъб ще дойде. Това е справедливо да се направи. Петър, дръпни се оттам. Халелуя! Не, аз съм Стана небето.